Стефан Тодоров, почти всички предполагам с малки изключения, го познавате, защото ви е близък по някакъв начин. Но трябва нещо изключително сериозно и отговорно да кажа за откриването на тази изложба и може би винаги ще го казвам, че това е един от най-свободните артисти, които аз познавам. Ами това, което мога да кажа за днешната изложба, че дори аз съм много приятно изненадан от едно камерно пространство, като това, което е в банката тук, че нещата застанаха много монументално и макар, че са относително малко на брой, 12 неща, изложбата звучи много плътно и много завършено като композиция и като подредба в пространството.